Компраеш ли го? Снимаш ли го? Снимам. Снимай го и него малко. Да. Той толкова ли сила има, бе? Остави малко за бачо или ток. Това някой да го види. Това е за последната. Чакай малко, не дай угад. Си в купа. Газ! Пълна газ! Аре бе, фаровици. Сай фаровици. Гаси фаровици да му дойде мощността. Ай.